добър вечер! Сигурно ви омръзна да ви говоря за дъжд, но дъждовно ще и през следващите дни. Днес до 15 часа по-значителни количества имаше в Шабла 16 литра на квадратен метър, Добрич 12. През нощта и утре преди обяд ще вали над Западна България. По-късно през деня валежите ще се изтеглят над централните райони. Поне на изток ще има повече слънце. Максималните температури ще са между 17 и 22 градуса. Атмосферното налягане ще е близко до средното за май. Край морето след обяд облаците ще се увеличат, но валежи не се очакват. Максимални температури на въздуха 20-22 градуса, на морската вода около 19. Над планините ще е дъждовно. Вятърът ще е умерен, по най-високите части до силен. През деня на 1200 метра ще е около 13 градуса. Днес над по-голямата част от Европа беше слънчево. Значително остана облачността в югоизточните райони на континента. Утре в Западна и Централна Европа, както и на Пиренеите, ще остане предимно слънчево. Над Централното Средиземноморие ще е облачно с валежи и гръмотевици. Над по-голямата част от Балканите ще бъде хладно, облачно и дъждовно. По-значителни ще са валежите в Южна Сърбия, Македония и Северна Гърция. У нас и през следващите дни ще остане хладно за сезона с валежи на места значителни. В неделя ще духа слаб в източните райони до умерен вятър. Максималните температури в повечето места ще са между 17 и 22 градуса, но в районите с по-продължителен валеж ще са по-ниски. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!